просто достойно представане. Поставени са ни цели, обиграване на отбора, повече победи, трупане на самочувствие и постигане на наистина успех в квалификацията. Означава ли това, че може повече експерименти да се правят в тези мачове? Абсолютно. Както виждаме, повечето отбори наистина правят експерименти. Сигурно и ние ще сме едни от тях, но като цяло годим е наистина сериозно обиграване на отбора. Запознахте ли се с противника първия Словения? Какво да очакваме от тях? Да, както винаги сме много добре запознати. Очакваме те да държат топката, играят наистина един комбинативен футбол. Ние си имаме нашите козове, ще им се противопоставим и се надяваме на добър резултат и добра игра. Трудно играем като гости. Смяташ ли, че утре ще направите необходимото да стигнете до победата? По какъв начин и защо си според теб се случва така, че като гости играем по-слабо по някакъв? До някъде липса на самочувствие, защото виждате като домакини постигаме едни наистина много добри резултати срещу сериозни съперници. И вече трябва да минем този праг на самооценка и на самочувствие, да придобием повече от него, да постигнем по-добри резултати. Относно противника, очакваме да играят повече с топката, а нашите козове са борбата, тичането, да ги надбягаме и вече да използваме нашите силни страни като контратаката. Вече си един от най-опитните в отбора. Така преди тези мачове събрахте ли се, поставихте ли си някаква цел именно в този турнир? Да, вече го казах. Обиграване на отбора. Не гониме достойно представане, гониме резултати и така да натрупваме самочувствие за наистина сериозните квалификации, понеже тази група е по-скоро да обиграваш отбора и наистина да сме по-добри в истинските квалификации. Мислиш ли, че на България липсва лидер обаче? Нашия лидер е колективната игра.